Тя само купува. G-стимулатор 120 лева. Бива ли да дадеш 120 лева за каквото и да си? Откъде ли се пуска това? Миксер. За какво ни е още един миксер? Моя миксер си е чисто нов. С уния пари съм го купувала. Ма кой ми е отворил? Кой ми е пипал? Миксера ли? Много е слаб. Ти яйца знаеш от кога ги разбивам. Ти луда ли си, ма? Това си е мое. И това си е мое. Ама ти живееш в него. О, я моля ти се. Глупо си. И да не си ми пипнала после от кекса. Лили, аз съм Цеца от медицинското. Стана чуден кекс. Оставям ти да го опиташ. Че иначе трябваше да го изхвърлям.